Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Ивайло Костов търси мнение относно представянето на Мик Шумахер в шампионата за издръжливост. Какви са възможностите пред него? В крайна сметка той се представя добре до момента. Има ли шанс за завръщане във Формула 1 през 25-та година? Честно казано, мисля си, че 25-та година може да се отвори възможности за Мик Шумахер, но връзката, която той има с останалите отбори, вече не е тази, която да му позволи лесно да се върне към Формула 1, защото местата, които евентуално биха могли да се отворят пред него, са, да речем, нещо в Уилямс, може би в някаква степен, ако немското лоби наделее в Red Bull, да речем, нещо от типа на RB или нещо подобно, но поне за сега Алпин също изглежда възможност, защото и двамата пилоти, или той в момента има тази обвързаност с тях, и двамата пилоти търсят някакъв път към евентуална промяна на кариерата си. Един Естебан Окон, например, може да се окаже в Мерцедес. Всички много добре знаят връзките, които той има с тях, и евентуално да продължи пътя си натам. Но според мен е трудно да очакваме, защото и Дуан чака подобна възможност. Нали? Те биха използвали, биха пробвали, може би, и с Дуан, тъй като и той е голямо име, не знам. Трудно е да се прогнозира. Според мен по-реалистичният вариант за него е да продължи кариерата си в състезанията за издръжливост. Те стават все по-популярни, все по-важни. И има не един и не два примера на пилоти, които не са имали голям шанс в Формула 1, не са успели в Формула 1, след това са направили чудесна кариера в състезанията за издръжливост. И това съвсем не е лош път за един пилот. Особено сега, нали, в крайна сметка, Люманс очаква, да речем, 300 хиляди, 600 хиляди души. Популярността е интересно, е към всичко това, което ще се случи. И не е задължително непременно да се връща в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.